Признавам си, че съм ужасно развълнуван. Аз съм видял какво ли не, но такива неща виждам твърде рядко и искрено се надявам да ги виждам колкото се може по-рядко. Затова ще се обърна към тези хора, които правят реформи. Вие знаете ли какво е това да не виждаш светлината? Вие знаете ли какво е това да не чуваш реката? Вие знаете ли какво е това да не можеш да кажеш на детето си обичам те? Вие знаете ли какво е това да не можеш да се мръднеш от дома си без помощни средства? Дори и да имаш помощни средства, да ти е трудно да го направиш. Вие знаете ли какво е това живота ти всяка секунда да зависи от хапчета, от инжекция? Вие знаете ли какво е да не можеш да ходиш по улицата, защото си един метър по-нисък от другите и те не те виждат и могат просто да те съборят? Вие давате ли си сметка? Вие давате ли си сметка какво е коствало на всичките тези хиляди души да дойдат тук? Хора, които имат проблеми във всяка една секунда от своето съществуване. Хора, които притиснати от притеснение, от страх, са дошли да ви кажат, че вършите глупости. Защото това не са хората с черните джипове, с стикера за инвалидност, които паркират на местата за инвалиди. Това не са таксиметровите шофьори с пенсия първа група с придружител. Това не са здравите и прави хора, които с рушвет са взели пенсия за инвалидност. Това са хора, които наистина страдат. Не може да се отнасяте към тях по този начин, по който трябва да се отнасяте към другите, а не го правите. Тази реформа трябваше да почне именно от това. Трябваше да почне от тези хора, които несправедливо ползват ресурса, който е предназначен за хората, които истински имат нужда от него. Но не! Първото, което се направи, беше да се посегне на хората, които истински имат права. Това не е реформа, това е гавра, това е подигравка. Искам да ви пожелая искрено да не ви се налага нито един друг път да бъдете тук, за да си защитавате изконните права, които се полагат на всеки един гражданин. От Солидарна България сме тук с вас и ще продължим да бъдем тук с вас, ако наистина ви се наложи в бъдеще да сте отново на този площад. Това е.